банята ще се бладисвам, за да не отцапаме някъде другаде. Чакай, не се знае. Ще го На решим. терасата не си знае, да. Коя кола ще избереш ти? Моята любима старовременна кола. Естера. Много ясно. Класика, бате, класика. Абе ще стане някакъв нюанс на червеното, това да живи здрави. То ще стане розова сигурно. Но аз ще Като знам колко са качествени тия бокуци. Аз с бояни, абсурд. Ако искаш с бучки за рисуване. Направо с латекс, да, направо с латекс, ако искаш. Така, газ. Пак ли са затворени залозите, бе? Стига, бе. Вече от сумата състезания. Добре, тук не знам просто как не ме бутнаха на завоя. Аз се течувам в тебе, но сигурно си те бутнали. О, тук вода има. О! Аз за много малко щях да изпадна, защото водата не се виждаше края на това. На пистата. Поставят с тези чекпоинтове, бе. И подялата. Минаха ме. Айде, този какво направи? И той се обърка от водата. Това състезание е доста екстремно. Трябва много да внимаваш, че то пистата се слива с водата. Не се вижда дали има завой или не. Ей, точно това се опасявах! И се случи. Няма начин да не се случи. Сега ако не се взрива, ще бъде прекрасно. Айде. Добре, разпалвам се точно пред този човек. На правилната ли сме посока? Не знам, на къде сме? Явно не сме били на правилната. Аз направих една излишна обиколка. Монстър е пич, извинявай, но какво се прави? Чак сега да намина през морето. Това състезание е доста така нестандартно, необикновено. Става ужас, мазало става. Бутаме се, какво става и аз не знам какво се случва в този момент. Ей, аз стига де. Тук бе да му се не види. Те сръбчета Вече съм на трета позиция. О, отивам по петите на този. Мене ще ме хване. Той ме е хвана. Айде, бушче, нещо няма ли, бе? Четвърти, вау! Вау! И... О, Jesus! Jesus, take the wheel! Oh, yeah! Тук мега огромните вълни хванах. То ще ми изгасне колата! Fucking shit! Угасна ми колата! Стига де! Ей! Трето място! На четвърта! О, yeah! Ама това е до късмет с вълните. Ако те хване вълната, хване. Ако не те хване, късмет. Плавам над вълните, бе, аз съм... изкарах късмета. Аз плавам над вълните, аз съм Господ. Аз обърнах. Това как ме засили, просто няма спирка. Как ми прецъка тази вълна, бе? Наказаме самата природа. На пета позиция вече. Стига де! Нещо буст няма ли за мен? Само за мен няма буст. За всички има само... Не, разкарай се, бе, вода! И двете спирачки да използвам. Фак! Колкото и спирачки да набивам, то все едно на шина съм се качил. Ти монстъра плуваме. То аз плувам вече от 1 час. Не! Добре! Все пак!
ли? Yes! Второ място! О май гад! Монстъра, защото се опита да ме блокира. Yeah! Аз може да съм на четвърта, но явно трябва да засека. Айде на четвърта, yes бе. Това е толкова далеч. Базикам се бе. Аз съм готов. Хазарта как директва. Оу yeah! Добре, само аз избирам рейса, а не. Айде, пак на сватба. Айде пак стой да съм. Този път да взех буст. Ама ти... Мале, за малко щях да излета. Ей! Ева опич, ева! Сега ви настигам и ви чупим главите. Защо па на мен? Не на Аз теб. какво съм... Тук един ме изрази. Точно преди чекпоинта ме бутна. Аз набих спирачки, ма какво като набия? То... Крадеца изчезна! Illuminati confirmed! Не, крадеца, просто аз не знам как играе, то какъв лак има. Века, той беше... Не! Don't touch me! Иска малко скил. Опа, време е за бустче. Зад мене ми взима буста! Ей, Таратор, такъв крадлив! Още 12 чекпоинта! И... Мале, то почти свърши. Ама човек, аз не го виждам! Той веднъж е пред мен, веднъж е зад мен! Как да преценя къде е? Аз го бутах вентискам, защото не знаех къде е. Чакай, аз тук водя озащитени битки, човек. Сега Шашатокени битки, добре. този ще изпати на завоя. Айде! От не можем! Тресна. Айде бе! Разкарай се тук бе, не ми взима от буста бе! Вие да сте много далече, аз няма да ви настигна, аз съм на четвърта позиция. Човек, той, what the fuck? Това просто трябва да бъде Куцо Магаре да изпревара третия. Сумагаре. Еми, то няма нищо трудно, просто... О, финиша! Разкарай ми се! Разкарай ми се! Цената на живота си! Тук ще завърша първи! Не! Не! О! На коя завърши? На първа! Аз на четвърта. Мале, как минах под него! Ужас! Ау! Това беше много гадно приняр. О, той е даже четвърти! Леле, мале! Ужас! Аз съм на трета. What? Как така, бе?